Първокласници от пет училища в Благоевград отпразнуваха Деня на земята в село Рилци, засаждайки дръвчета. Инициативата «Първокласните кедри на първокласниците от нашия град» стартира през февруари миналата година. Организаторът на събитието Красимир изрази радостта си от това, че толкова много деца участват в тази инициатива. Смятаме, че само когато децата са непосредствено участник в естествените процеси на природата, т.е. бавното израстване на едно дърво, има някаква надежда тези първолаци сега, като възрастни хора, да имат и своята гражданска позиция. Децата с ентусиазъм посадиха първите си дръвчета, като обещаха, че това няма да бъде последният път. Ние много се вълнуваме и за първи път садиме дръвчета. Аз никога не съм садил дръвчета, обаче баба ще ме учи. Учителите също се включиха в инициативата, помагайки на първокласниците. Необходимо е всеки един в живота си да посади поне едно дърво. И след като сме учители, трябва да работим в тая посока, защото дървото е живот. Целта на този ден е да се обединят хората на планетата в защита на околната среда.